Запълното ежедневие вече намерих и други начини да си го запълвам, но проблема е, че никога няма да мога да я върна. Аз исках да бъдем заедно, да се оправиме и да почнем да излизаме по заведения, както бихме правили, ако не бяхме наркоманки. Че аз не мога да си представя живота ми нататък друсейки. Всички звезди в шоу-бизнес, певците, всичките друсат. Но това не се вижда, защото не е антисошъл. Ние ходим по улиците, дупчим се по някакви мазета, по някакви такива. Ние сме изгонени от обществото един вид. Да се надрусиш супер елементарно. Това е да си налез чаша вода. Някой си мисли, че избира Русо, Сартър. Те избираха. Реално поглед, ние нямаме никакъв избор. Аз като остана сутринта изляза от нас, аз няма къде другаде да отида, освен на попа. И при положение, че най-съзнателните си години си ги изкарал от до с друсване, оттам нататък какво ти остава? Аз не мога да се върна в 7-ми клас. Разбираш ли, като ме гледаш една пионерска връзка, знаеш как ще ми ходи, ама само до толкова. Не, сега не знам, това както... Виж сега, чакай сега. Добре. При наркоманията така. Ние супер не виждаме смисъл да имаме тяло въобще. Тоест на мен тялото ми, това бързо с история, не съм си го измислял аз. На мен тялото ми е за да си вкарам друсането, но там нататък за мен е тук. И сега, аз как да легна с нея, защото аз като легна с нея няма легна с мозъка си, ми с това нещо ще легна с нея. Че аз като не го познавам. Точно. Като съм го завязала преди 9 години. Защото аз не мога да постъпя по стандартния начин към някоя жена. Виж, такова в един момент как ти казвам, примерно с една моя приятелка в тъмнотки експериментирам. Сега ще се надусиме с паркизан и ще се ядеме. Ама ние целият ден нататъка ние нон-стоп само се чукаме, като вървим по улиците, примерно, или даже повече хора не виждат, че сме заедно. А ние по това време, разбираш ли, взели сме нещо определено, настроим се по някакъв начин и целият ден, разбираш ли, тук примерно сме събрали 100 човека, аз съм тук си говоря, моята приятелка е там при дървото и тя си говори с някой. Единственото, което е нашия контакт, по бурсия, виждаш ли, тя те погледа, зарибяваш ли, аз така правя също. Много яко. Това си живо чукат, само че е тук. А бил ли си с мъж някога? Целувал ли се с мъж? Да, шо не. Аз също съм се целувал с мъж и... Знаеш какво ми каза едно време баща ми, като това на първия път, че друсам? Такива шимари ме давай и накрая какво разправя? Не ми пука за това, че друсаш. Ами, всички наркомани са педали. Да. И аз такъв... Погледна го, нали? Хубаво, айде, къстане да брат. Баща ми се прави малко на Дон Хуан, такъв антрополог човека и... Обаче сега го разбирам. Просто като се надрусаш такива неща мога да направиш. Добре, ти би ли отказал 50 лева да ти духа някакъв педал? Бих отказал, бих не отказал, бих го убил, бих го не бал, бих какви ли не работи. Много да стане. Ми зависи, по някакъв път не ми занимава. Да, но на мен точно тогава ми трябваха пари. Трябва пари, много беше банката. Не, че ми казах за наркотици, трябваха ми, за да мога да живея. Аз си го казах, спрели човек да друса, толкова много пари му трябва, че няма си не представя. Да, така. И си кажеш, аз всеки ден давам по 15 лева, сега нямам една стотинка. Даваш ги, ама даваш ги, защото ще умреш иначе. Тоест, ти вече така си го, нали, ти като закъсваш, като си абстинентен и дрогата, като един, с което те оправя, ти вече си мислиш за, нали, правиш сравнение, да. Знаеш какво си мисля аз? Не е ли полезен мамко му в такъв случай хероина? До известна степен. Не си ли задаваш този въпрос? Всичко до известна степен на тази планета мога да се ползва като консуматив. Да. Ако те миш отрова, стига да разредиш. А защо не съм спрял да друсвам напълно? Защо не съм спрял? Защото не това е смисъла. Не е смисъл да спреш да друсиш. Да. Смисъл е в това, че да не се пресняваш за екстрите си. Наркотиците са направени, за да ти е добре. Наркотиците са на равнище алкохол, жени. Да, те са направени, за да ти е добре. Но не са направени да прекаляваме. Но ние прекалихме. Защото забравяш за първия месец. Да. И забравяш, че ти си дал една почивка, която май ти излиза до животно. Това е, може би, най-страшното, от което най-много се плаша аз. Хората сме ненаситници,
Да се направи нищо. Тия фундаментални истории, да, че нещата са много елементарни, супер елементарни, супер прости, обаче ние няма начин да не ги украсим за наркомански истории. Някой път трябва да ви заведа на евангелска църква, да видите как се дусат 25-30 бивши наркомани с Господ. Религията е създадена да ни спестява малко проблеми. Покрай Исус ние спряхме близо 30 човека за много отрицателно време. И наистина спряхме и наистина се чувстваме добре. Само, че един наркоман да си изреже целия живот да мине на страната на добрите, какво ще прави? Той умира от скука. Аз хората, които се дръпнаха. Те по цял ден само се молят, говорят си с разни демони. Той има в себе си демон, он има в себе си демон, дай ще се молиме. Това го прави по цял ден, защото няма какво друго да правят. Съмнявам се, че Господ иска това от нас. Виж някакво такова себеотдаване, тотално. Нали, всичките да легнем тук и да чакаме, нали? През това време ще се молиме и ще си психиасме с простоти. Пък кой ще нахрани, да я знам. Сигурно ще чакаме като евреите там в халанските ля-ля, дето Господ им пратил мана. Да, всеки си дава, значи са някакъв тинк, пък отива на гинеколог. И ляга там на кушетката. Сваля си гащата и доктор. Ти да се беше помил малко, бе. Доктор, ако ще иска да ти миришната менюшка и си стана градина. Случката самата не мога да се спомня вече какво бяха станали, някакви невъобразими проблеми имах. 2 седмици някъде не си бях вкъщи. Всъщност баща ми беше изгонил от нас тогава. И си бях, не знам къде си бях намерил пари, си бях взел един кантар, 1 грам, което за мен е огромна доза, аз по принцип 1/10 от грам, беше доста тогава. Так нещо е било свързано с наркотиците, скандал, сигурно. И някак си решавам, че никой няма нужда от мен вече. И този 1 грам си го удрям, така на екс, наведнъж. Нищо не става, просто съм друсен като свиня някакси. Правил съм, да и така да не мога да се движа, не мога да си помръдна пръст. И съм на тавана в нашия блок, става всичко това. И след 2-3 часа вече, като малко почвам да се осъзнавам да се движа, хващаме там с ръка и бутилки, счупваме една бутилка и почвам да си кълцам ръката с нея. И така, това някъде към 2-3 часа през нощта става и сутринта в 6 часа някакъв съсед ме намерил. Нещо от сорта на 3/4 от кръвта са ни били изтекли и една седмица бях в къмък в пирогов после. Някакво става въпрос за 5 минути. Но не ме питайте как, защо и кога и такива въпроси. Някакси не мога да си го обясня това нещо. Не съм такъв човек, по принцип аз както се възприемам. В някакво моментно помрачение си го обясня. Защото, нали, сега идва времето котката и кучето да се събере. Кой? Котката и кучето. И някакси от кучката порода, защото той и вълците са такава порода. Любил ми е белия вълк. Тази лисицата вече там хитростта, това.
Докато вече от котешката порода някакси тигъра най-ми прилича. Най-ми е сладък от всички животни, независимо колко голям и жесток. А ти ме възприемаш като някакво кота. Кой? Ти ме. Тебе, защото и мен се възприемам като кота. Аз те възприемам като някакво куче по-скоро. Хората са три типа, като този свят е един и в него има три свята. В смисъл минало, сегашно и бъдеще. И примерно един човек знае какво ще е в бъдещето и е спокоен от това. Друг човек се връща към миналото и това му остава удоволствие. И третия човек, примерно като нас, той е в средата. Ама това е най-доброто. Браво. Аз след така, последно време изглежда, нали станах много след. Иначе допреди една година изглеждах много по-добре и никога не са ми липсвали момичета. И обаче последно време от тази дрога се скъпах, нали знаеш. Значи, онзи ден върва си аз по попа и я виждам пияна. И аз бях доста зле. И тя е колко се радвам, че те виждам това тъй са пред неща. Викам, И се веднага се оживих. Както бях тръгнал да спирам такъв тенк, се оживих, викам, цънк. Очите ми станаха като ротативка. Тя вика, къде ще спиме? Аз викам и в някой вход. И тя мали първо да пиеме кафе. Викам хубаво. И веднага изразих пари. Почвам да й говоря колко е готино. Така с някои срещи се приемно. Нали, изчуквате се и след това без някакво обвързване, разбираш. Чат-пат е така да си имаш някакъв такъв човек. И викам, аре, ходим към моя вход. Да спиме. Тя вика, добре. Събрахме изтривалките. Легнахме си. И нещо почна да е гал. И тя по едно време затворила си очите, аз си говоря, тя така не мърда. Прави се да заспава, ама диша е така. И се прави да заспава. Представяш ли си? Аз си ръчкам. Тя се прави, ама не се съпротивлява. Даже не разбираш. Викам, обърни си така. Тя така не иска, прави се да спава. И аз сванах я, обърнах я. Свалих панталоните. И тя почна да диша още по-чиста. Пипам я за задника. Усетих от това. Кое? Кое? Нещо като кал. Така натрошена. И то така в голям диапазон. Разбирам малък радиус. То взела голяма площ. И викам, бати. Един път, братче, да ми огрее газа слънцето, то пък какво се оказва. Ама се викам, добре, че поне късно разбрахте, се успокоих преди това. Ако бях забелязал от началото, щях си ходим с това. Не е така, виж. Да. Тебе за тази цел ти трябва човек, който е равен с теб. Но аз предпочитам да ме има човек като Вики, отколкото момиче. Нали, ясно. Си като една черна какичка место става направо. И си уникален, друг като тебе няма.